Телефона ми дайте, моля ви, един път само да звънна. Моля ви, дайте ми телефона. Дайте само старт. Да, готов съм. Стига. Добре. Добре сме. Добре, снимам. Окей, вие сте. Добре. Dobro. Парфюмче. Парфюмче за съпруга. Моля. Извинявам, гледай. Парфюм. Красота. Страшна рада. Така. Шахче за децата. Имаш големия улов. Гледай. Да, все едно в дясната ти остане. Е така. Норвежка стомана. Абе, човек, едва ли. Казвам ти. Сериозно. За вкъщи нещо не ти ли трябва? Абе, телефон ми трябва на мен. Телефон. Телефон не, ама знаеш. Съм тъгнал. Те мога да ми свърши работа. Да си